Кръглата маса на тема Образованието като ценност бе открита от Пенка Чевдарова, началник отдел Образование, младежки дейности и спорт в община Стара Загора. Ако ценност за 19 век е била земята, за 20 век парите, то за 21 век висшата стоеност е интелектът, постигнат чрез образование. То е дефинирано като приоритет не само в България, но и в Европейския съюз и си в целия свят, отбеляза госпожа Чевдарова. Ромската общност в България се представлява от 21 нехомогенни групи. На територията на община Стара Загора живеят три групи роми които се самоопределят по своята културна идентичност, происход и религиозна принадлежност. Към Международния младежки център в Стара Загора, който това лято очаква да се нанесе в новата си сграда на мястото на бившото кино Желю Диманов, от януари 2014 година работят петима младежи работници и двама ромски медиатори. Дейността им е ориентирана към фокус група от 50 до 70 младежи на възраст от 15 до 29 години. За отношението на ромите към образованието в рамките на днешната кръгла маса по темата говори Ганчо Иванов от Сдружение Свят без граници и информира, че е изготвено представително изследване сред 500 жители на Стразагорския квартал Лозенец. 86 на 100 от анкетираните родители се заявили, че децата им не ходят редовно на училище, вместо което помагат за издръжката на семейството си, като чукат орехи, събират кестини и други подобни дейности. Все по-висока е бариерата на езиковата несъвместимост. Ромските ученици не добре като децата в четвърти клас са на нивото на първокласници. Това води до масовото им отпадане от училище, коментира господин Иванов. Има обаче и роми, които все по-ясно разбират значението на образованието и продължават да се обучават в университети. От Свят без граници обявиха, че и тази година отпускат две стипендии за роми за най-успешен студент и за най-добре класирал се кандидат студент.